Работен ден за тази седмица, уважаеми зрители. Вие вече гледате Делници. От името на екипа искам да ви пожелая приятни следобедни и вечерни часове. И сега, както всеки петък, така и този в студиото вече е Сашо Диков. Добър ден, добре дошъл. Добър ден, благодаря, благодаря. Ведър, усмихнат, както винаги. Европа, евро, света, така че... И за да бъде приятно и на хората, погледни как започваме. Вълни. А, нещо да кажеш. Езеро. Женевското, некое да е. Женевско, като е една от най-скъпите, един от най-скъпите парцели, вили в Швейцария. Mm-hmm. Там някъде, Цветан Василев има къща за няколко милиона, ако не 15-20 милиона може да строя, или 5 или 6, нямам представа. Много скъпа къща, на която още Цацаро беше хвърлил око, Гешев също, много си... Но сега пак нещо се заговори. Така, това искам да кажа. И казаха, че тая къща е с черни пари купена и трябва да бъде конфискувана. Само, че швейцарците им казаха, гледайте си работата, след проверка на съответните органи. Казаха, къща е купена с много бели пари. И се оставя на Цветан Василев. По-късно Цветан Василев казва, че благодарение на найема от тая къща има пари да живее. Цитирам го, дали да. Това точно така е отделен въпрос. Но, тъй като ние сме голямата работа и голямо предаване, аз, нали, като голям водещ... И голяма телевизия. И голяма телевизия най-вече. Да. Тръгваме с... оттам, защото темата Цветан Василев на шуме и тая седмица, защото прокуратурата да. Вече със санкция на Софийски градски съд издаде заповед за арест в целия Европейски съюз. Да, ама сърбите могат да кажат. Сега това какво ще кажат сърбите? Ето това даваме думата на Косо Симеонов, неговия закон в такива случаи, за да ни отвори, както се казва, за какво става дума как. Така че подробностите до вечера, какво се крие за тая иначе злокобно звучаща заповед, но вече прокуратурата се извадила поуките и вече заповедите за арест в Европейския съюз ще бъдат очевидно издавани едва след санкция на съд, защото иначе за каквото и да поискат само с санкция на прокуратурата, не ги уважаваха съответните органи в съответните европейски страни. И, слушам, понеже, нали, наше село Терзийско казва съспенс, трябва да има съспенс. Да, е така. Така. Тая сутрин, идвайки насам, слушайки в колата BTV радио, останах като гръмнат, защото се съм чувал за всякакви чудеси в сферата на нашето здравеопазване, но това, което чух, ме смая. Едно и също лекарство, mm-hmm, в цената му, между най-ниската цена лекарство и най-високата, разликата, знаеш колко е? 50-100 лева. 28 пъти. 28 пъти. Една общинска болница, гледай какво са. Най-ниска цена 66 лева и 34 стотинки, най-висока цена 1878 пъти и 12 стотинки. Лева и 12 стотинки, да. И 12 стотинки. Да. Разлика в цената 28 пъти. И всичко това е законно. И кой плаща? Естествено, здравната каса плаща. Здравната... А кой захранва здравната каса? Ние. Естествено. Да. И защо това е възможно? И защо е законно? Защото има едни 240 там, тук на... Сега са партийния дом. Сега както казва Тошко Йорданов, на мястото в партийния дом. Сега са партийния дом. Mm-hmm. И през декември миналата година, когато се обсъждаха дали да правят общи търгове за еднаква цена за лекарствата, отхвърлиха за проекта. Частните болници, да. За частните болници не може. И гледай се, какво става. Най-високата цена, това е в частни болници. Не случайно. Най-високата 1878 лева и 12 стотинки. Много ми е интересно, Сашо, как са го изчислили, че трябва да струва точно толкова? Аз също не мога да ти кажа.
Браво на Мария Цанкова, чието разследване е, което тя, както казах, трябваше да 16 000 реда информация за коя болница, какви лекарства, по колко и така. Даже може да пуснем за малко с отчасти от разследването, защото това на, е... На Ванкова, нали, на колежката? На Мария Ванкова, да. Да. Отчетите на болниците станаха публични преди 4 години, когато се завихри скандал с онколекарство с 7 пъти разлика в цената. Проверяваме каква е разликата сега и установяваме, че същото лекарство, но на друг производител, достига 28 пъти разлика в цената. Невероятно. Винаги е нормално да има разлика 5-10% на всичко тук нататък. А вие говорите за 28 пъти, това за мен е ужасно. Лекарството е на производителя Тева. През септември столичната онкоболница доктор Марин Мушмов отчита пред касата, че го е купила за 66 лева и 34 стотинки. А две частни болници, Унихоспитал и Дева Мария, на тавана от 1878 лева и 12 стотинки, или 28 пъти по-скъпо. На пръв поглед това звучи нереално, защото е твърде голяма в десетки пъти разликата. Вероятно всичко това е законно, разбира се, но тук възниква въпросите доколко честно и доколко етично е това. Общинската болница постига най-ниската цена чрез обществена поръчка. Моето лично мнение е, че лечебно заведение, което използва публичен ресурс, трябва да провежда такива процедури. Пред BTV производителят обясни, че го продава на търговеца на едро на цена близка до най-ниската, отчетена от болниците, т.е. близка до 66 лева и 34 стотинки, което е много под регистрираната. Нямам думи. Какво да каже човек? Какво да каже човек за тая държава, която позволява, че всичко това да е законно? 28 пъти. И това нещо се гледа по една от националните телевизии, гледат го и тези, както ти каза, 240 човека сега, в парламента. Да. Това нещо, да, според мен, би трябвало, както е стигнала Мария Цанкова до него, да, на всички най-големи и телевизии, и сайтове да е първа новина, и докато не изчегъртат тия 240, да ги изчегъртат като съзнание и като отношение, да, докато не променят закона, така че това да е невъзможно, да нямат мира тия хора. Само, че всичко това става в нормалните държави, където има гилдия на журналистите, където една медия като направи нещо, друга, втора, трета подхваща. За това нещо колежката Ванкова на друго място щеше да бъде носител на престижна така, награда. Така, естествено. За... Да. Само, че няма такова нещо. А виж сега има нещо обратното. Слушам. Соня Култоклия може да е всяква. Гледа, едно безобидно видео пусна. Да. С Спас Русев и Кирил Петков в Гранд Хотел София. Сега не са загубеняци да правят нещо тайно на пъпа на София. Пият кафе, тъпто няма и кафе пред тях. Така. Само, че се чуди защо се държат наистина като, както го обявихме в анонси, като гимназисти хванати от директора в тоалетта, че пушат. Ей така. Ма чакай се. Те са седнали в един от най-баровските хотели. Мисля, че е в центъра на града. Точно. Да не споменаваме името. Да, да. Да. Ма чакай се. Други въпросът е, че би трябвало менеджмента на хотела да е организирал така, че да не може неразрешени снимки да се правят в хотела. Еми, тя среща може би продължава, защото той влезе към няма ресторанта. Няма представа. Да. Ма няма представа. Аз им се чудя. Хора на положение. Ма чакай, бе. Правим какво? Да измислят всякакво друго поведение, само не и това като нещо, някакви грешници, някакви притеснени тинейджери, нещо такова, което... Да, но те не поискаха да обяснят пред Соня. Аз го гледах това видео, да, не поискаха, така, да. Само, че сега в края на моето участие тук, ще видиш каква, дали е верен слуха, че заповед издадена забрана за пускане това видео в BTV Нова и БНТ. Разбираш ли? Искаш ли да го пуснем видеото сега с звук, Жоро ми каза? Окей, добре. Дай, защото днеска Тошко Йорданов. Mm-hmm. Ето го, дайте да го чуем. Тук аз искам да ви задам въпрос.
Защо мълчите за срещата на Кирил Петков с Спас Русев? Не е ли... Не, питам големите телевизии. Има ли забрана да говорите? Защо не го казвате? Ако беше някой друг лидер от опозицията на подобна среща, предполагам, че ще започвате репортажите с това, а не с колко е грибната вълна или че някъде е замръзнала пътната настилка. Бойко Борисов го оправда, обаче само са пили кафе и не са говорили нищо, така каза лидера на това. Да, бе, нали бях там и ги снимах, само пиеха кафе. Много е, аз пишеш си лищата, Кирил Петков. Изпитвам истинско наслаждение, когато Бойко Борисов защитава Кирил Петков, който го арестува. Това е, как да кажа, в морален план се изчувствам прекрасно. След тези двамата, които се арестуваха и обвиняха в какво ли не се крипат един друг. Иначе логично е да погледнете записа. Изключително забавен е, че госпожа Кутотиева е тук. Изключително забавно е как Спас Русев придобива физиономия. Айде, прецакахме се и мата сърчичка. Кирил Петков се изнизва доста глуповато. Не си плати, доколко видях там, да си пили кафето. Той, разбира се, плаща само с чужди пари. Не знам, господин Русев спаси, плати нещо. Ако не беше толкова гузничек, може спокойно да каже нещо. Той не е извършил криминално престъпление. Явно се вършат други неща по този начин, но сте ми забавни колеги. Има теми, по които вас ви няма. Никакви. Защо ви искам няма, да благодаря на дневника. БНТ, БТВ и Нова. Защо ви няма? Чакате някакъв съд ли ни организирате? Не, отговарям на въпроси, просто ви питам, нали сме колеги. Аз ви отговорих, господин Радев, той така е преценил, така е постъпил. Това е морален акт от негова страна. Предполагам според него. Ние не сме снимали нищо, така че странно. Разбира се, да, така е. Между другото, много от вас казвате, че няма да ни... Искаш ли да дам видео автентично и да видим дали ще някъде ти... Да видим и самото видео. Да го видим, но не мога да си представя, че има такава наистина заповед. Такава, плюс до вечера ще стане ясно защо, какъв е бил коментара на колегите от тия телевизии. БНТ, Нова и БТВ, да. Толкова е тъжно. 23-та година. Съща история. Добре, сега ще го видим. Жоро е готов да го излъчим. Каква интересна среща, господин Петков. Господин Русев, как сте? От Лондон ли пристигнахте? Добре ли сте? Бяхте ментор на един финансов министър Милен Велчев, сега на Кирил Петков ли сте? Господин Петков, плащаше ли промяната найем на фирмата на Асен Василев, за да имате централа на Чаталджа? Това е нарушение на закона. Наистина ли смятате, че тази сделка е толкова кристално чиста, че Асен Василев да остане министър на финансите? За този отговор, да. Да? Вие ли дадохте документите на Атанас Чобанов, за да започне скандала? Вие ли? Господин Петков. Господин Русев, мога ли да ви попитам по какъв случай сте в България? За сделка или не. По лична работа? Как ви върви бизнеса? Нямате бизнес в България вече. Не може да бъде. Какво се случва с Viva.com? Нямате нищо. Вие сте царския спас, така ви наричат сега. Кралския спас ли станахте в Обединеното кралство? Поддържате ли отношение с Милен Велчев? Много поздрави на Лондон, господин Русев. Това е. Сега, ние сме род с господин Русев, както предполагам, знаеш. Да. Много поздрави на Лондон. Той има апартамент край Темза. Човек, който докара тук един от най-големите китайски художници. Тялото Ел Макферсън, Ани Лейбовец, Томи Хилфигер, сумати световни звезди са негови приятели. И затова ми е чудно, че какво има да се притеснява от Култуклива. Той, на него се преписва основната роля, той докара Юпитата от Лондон и Милен Велчев, Николай Василев и така нататък, докара ги тук, за да станат министри. Viva.com е негов, Булсатком купи. Булсатком купи и го продаде. Mm-hmm. И така. Така че и Viva.com купи и продаде и така нататък. Така че, но не знам, пак казвам. Обаче, като каза, че сте роднини, не е имал нищо общо с BIT, нали? Кой?
Русев. Не, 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 нищо. Там изцяло BIT беше на двамата брате Вълневи, бизнесмени. Дай да видим другите теми. Това е... Така, другите, да оставим другото. Да оставим другото. Сега, в BIT, като казваш, още тогава там сме се занимавали с една тема, с една малка църквица край село Миланово, край Своге, където Норвежкия фонд за подпомагане на културни ценности отпусна близо 700 000 лева за ремонт на тази църквица. Сериозно ли? От тия 700 000 лева впоследствие тръгна разследване и стигна прокуратура, се намеси и така нататък. Стигна до там, че 500 са откраднати. 500 000 са откраднати, половин милион са откраднати и тези 500 000 в един момент ги искаха от столичната, от областта. Извинявай, но това ли е реставрацията? Това е сега. Това, че от днес снимките са, какво представлява днес след реставрацията църквата. Пълна скръб. И сега въпросът е, че норвежците вече си искат този половин милион, защото ремонта е фарс. И 5 години, 6 години се мутае разследването из прокуратурите. И господин Боби Сарафов, Борислав Боби Сарафов, защото господин Гешев спа сумати години. Нали? Той беше много за битовата престъпност. Това, си е, това е едно здание помощно направено край църквата. Освен престъпно, то си е и кражба. И сега чакаме с господин Леков, областен управител съм говорил, каква информация ще събере, как тия пари са, какво правим с тия пари. Кощунство. Лошото е, че не е само в тази църква. Може би имаме много други подобни случаи. Така, да. Едно от най-лошите страни в държавата е, че, както много пъти сме казвали, но само ние доскоро, че корупцията се покрива дори от Румен Радев. Само, че тая седмица, след като се изцепи, както му казваме ние, господин Пеевски, по темата, че е нещо тъмно там и трябва прожектора към президентство, като имало много кеш, касиерите и така нататък. Фактически затова се обърнахме към автора на пътя на Копринката, Григор Здравков. Да. Сега той може би и Веселина Томова да спори за авторството, но първо ние заговорихме по темата... Пътя на Копринката и нямаше как сега Григор Здравков пак да не го извикаме да не гостува. Слушай сега за какво става дума. Да призовем господин Пеевски, ако вие не може да се справите с това, при господин Диков има достатъчно предоставени материали и аз ще ви предоставя. Нали знаеш, че да се ви с Пеевски, се носи ви със слънцето. Той е велики да досегаем. Но да се ръсат по истини е така. Това, което искам да акцентирам, че господин Радев от 2-3 години знае по абсолютно официални и добронамерени начини за голямата корупция. Дори не искам да ти казвам колко пъти неговите са разпитвали за твой любимец там, оня с 10 хиляди, дето взел, не взел министъра на... Разбираш и не само там. Разбери, тези двамата, Копринков и Узунов, са публични личности. Ти имаш... Нали, говори с един, ти беше дал интервю. Що пускат само Димитър Стоянов ли беше? Какъв беше там? Секретаря. Тези на базата на какво получават заплата? Освен, че се занимават, тук виждам друго наше участие. Ето ти го, любимецата. Копринков в дясно, най-дясно, но в ляво за министъра. Те, освен да правят покрай всякакви видови избори президентски проект, аз не виждам с какво се занимават. Само да кажа, че господин Узунов трябваше да се бори, имаше някакъв проблем с антикорупцията. Тоест, секретар по антикорупцията, вече такава длъжност няма. Крум Зарков отиде там, Копринков, тоест Узунов се дръпна на по-ниско стъпало и да питаме, искам да погледна аз отчета на президентската институция на тема антикорупция. Разбираш ли, в смисъл, ако искаш, може да си говорим за наркотиците, как се справят през годините, ако има време. Там е пълна трагедия. Разбираш ли? Друг път за наркотиците. Okay. Сега темата е корупцията в президентството. Ти какво смяташ, че през фалшивите маркови стоки, парфюмите през Хасковския канал не минава дрога? Обяснявам. Значи, една фалшива стока е като обем толкова, като я сгънеш. За цялото това нещо било парфюм, гащи или не, се плаща едно друго. В един камион
примерно с 100 000 стекчета, 100 000 евро. Вътре са и ти контрабандните въпрос цигари. Въпросът е, има ли доказателства срещу Узунов и Купринков? Не. Това е положението. До вечера ще разберем какво е казал Григор Здравков лично на Румен Радев. И то къде? Президента не е... На президента да, Румен Радев. Какво лично е казал? И аз така с такива изцъклени очи му викам, бе, Гриша, ти лично си казал това на президента. Той каза, да, лично на него съм му казал и знаеш ли къде стана? Не. Това. Не. И каза, еди къде си? И знаеш ли по каква причина е еди къде си, а не в, в кабинета на Радев? Къде? Е, до вечера. Много си загадъчен. Да. Е, до вечера, видиш ли? Обаче искам да ти кажа, че по този повод, нали, Пеевски вчера направи изявление. Днес е казал, че изпраща питане до прокуратурата, какво са направили за неговото питане и завърши така. Искам светлина. Само, че към това нещо той би трябвало, както го призоваха вчера, мисля, че още вчера, Антикорупционния фонд, той да бъде разпитан, Пеевски, да бъде разпитан, след като мята такива неща за... Дали, откъде е информация? Откъде е информация, какво знае конкретните имена за... И тогава наистина ще има светлина. А, така. И да има светлина, да се почне от някъде. Сега отиваме, да, отиваме към Методи Лалов, защото много нашумя темата с Даная, нейната починалата Даная за... в Пирогов. Скандала върви от сумата и време. Прави чест на майка и че продължава борбата за справедливост, за разкриване на всички детайли. Методи Лалов е един от адвокатите на майката и с него, той беше и бивш общински съветник, който беше изключен от групата. Да. Така. И сега да чуем неговата трактовка, нещата от към юридическа гледна точка. Първо, материала на Валя Ахчиева показва ясно и най-предубедения зрител, че проблеми в Пирогов, организационни, свързани включително и с медицина, с лечение, с движение на лекарства, има. Само тъпигьози могат да отричат това нещо и да пазят едно статукво, което няма никой сметка да съществува. Имаме сметка от една подредена болница с качествени специалисти. Не, че такива няма, има, разбира се, но има и много проблеми, които водят и до такива случаи. Какво се е случило, разбрахте от този материал. Но ние виждаме и какво става след това. Първо, днес сме колко месеца, на 9 май почива Даная, вече над половин година, нямаме 8 месеца, нямаме ясни отговори. Нямаме ясно поета отговорност. Имаме доклади на част по лъжичка, които, вярвайте ми, втория доклад, който излезе вчера от медицински надзор, е вследствие на обществен натиск, че трябва да се изясни ситуацията. И фактически в някои отношения той е доста по-различен от първи. И той е по-различен. Предишният доклад не казва, че има проблеми с движението, изписването и на лекарството, в случая ново 7. Сега обаче това се установява така. Болничната аптека работила, не работила. Уж работила денонощно, ама всъщност до 7:30 имало човек. Лекарствата имало ги, обаче трябвало да се донесат от друга болница, от ИСУЛ. Хем ги има, хем очевидно защо ги носим от друга болница. Отчетност нулева. И така, пореден доклад се прави. Нали си спомня с темата, с която почнахме за 28 пъти разлика в цената на лекарството. Да. Пак от същото разследване на Мария Ванкова се оказва, че за една година от тази игра с цените касата е ощетена с, държиш ли се? Да. 112 милиона лева. 112 милиона лева от гимнастиките с лекарствата. И всичко това у ние 240 се бъркат в носа и се правят на ощипане, че нищо не знаят и не приемат такива изменения в законите, които да не позволяват такива... Има ли още, като гледам и часовник, още, имаме ли още теми? Имаме едно последно, защото ето го да. Чубанов, откъдето тръгна скандала с Четълджа, той път е в автомобила си, а не е пред офиса. Пред луксозния си офис, който всъщност се оказа
Париж, центъра почти. Декор, да. Декор ли? Да. Поправиха ни от апаратната, Сашо. Казва се електронен тапет. Уау, да, сори. Сори, ще ви замола, да. Ще ви замола електронен тапет. Така че, което се оказва, знаеш какво се оказва? Не. Оказва се, че според Чубанов, все още Асен Василев е собственик на офшорка и че този човек, американец, който съди за 5 милиона, да. Търси 5 милиона тук от тия собствениците на фирмата, той е директор на същата тая фирма. А, така. Дай сега да чуем Чубанов. Ако, нали, следваме закона, Асен Василев има да обяснява защо не е декларирал тази офшорка в продължение на 2 години. И тук имаме вече казуси с декларация с невярно съдържание. Помниш, нали, Кирил Петков как беше, нали, декларирал, че няма чуждо гражданство, пък той има. И така става много притеснително, че крайна сметка човекът, който трябва да се бори с прането на пари, включително да следи за това, че има механизъм да се проверява дали хората декларират правилно офшорна собственост, самия той не е декларирал тази офшорка. А вече какви сметки има тази офшорка? Има ли отношение към скандала Винетка Гейт? Аз мисля, че има. Предстои да узнаем от съдебното дело, което въпросният господин Бречнайдер е завел. Сега, аз доколкото те разбирам, ти имаш документ от официалните власти на островната държава, че Асен Василев още е собственик на тая офшорка. Така ли простичко да разбирам нещата? До вечера ще има интересни теми. Така, ще бъде... И да. Само да не пропусна, днес Асен Василев и Лорер са проговорили пред журналистите за скандала с имотите. И какво са казали до вечер? Разбира се, коментираме и днешната клетва, да, на двамата конституционни съдии, бойкота на Румен Радев, който обяви предварително, че няма да отиде там. Разбира се, имаме възможно най-компетентния коментар с вчерашната, да, твоя гостенка Наталия Киселова. Така че много интересно неща. Ще чуем те и... Аз ще те изненадам с две новини. Едната е от България, другата е от международния обмен. Байден е отказал среща на академик Денков в Белия дом в Съединените американски щати. И още една, която е вече говори за други неща, които стават и в Америка. Тексас са блокирали границата и заплашват Вашингтон с независимост. Толкова. Така. Само да ти кажа, не си спомнеш, тук ще миналия път, да, говорихме, че за 100 хиляди, което още тогава, да, беше пусната на че тия 100 хиляди са за уреждане на среща, да, с Байден. Само че аз ти казах, че там на президентите 2 милиарда Бойко плати преди да бъде, така е, преди да бъде прият там. Е, така е, но заговорихме се да не забравя, че Евродиков е тази вечер в 8 часа, така, само по Евроком, и сега е време за реклама.